точно тези хора, които бяха внесли искането за неговото отстраняване, си оттеглиха искането. Тъжното е, когато виждаме, че в Висшия съдебен съвет има хора, които всъщност са копчета. И като им натиснеш копчето работят, като им натиснеш копчето спират да работят. Това е тъжното. Аз след това днес казах, че е изключително унизително, когато законите се променят заради определени хора и заради определени в момента моментни състояния на сили. Определено е ясно, че статуквото, което иска да премахне главния прокурор, се разцепи на две. Тоест това статукво, което преди го подкрепяше, се разцепи на две и сега едната част от него има 13 гласа. Ако имаха 12 гласа, предложението щеше да бъде да направят бройката, за да може да се премахне главния прокурор, 12. Ако имаха 10, щяха да са 10. Това е унизително, разбирате ли? И мисля, че всеки един нормален човек го вижда. Благодаря. Господин Костадинов, я разгледайте сега за вашия профил във Фейсбук, там ще ви го спрат, Твитър, какво се случва, така ли е? Няма такова нещо, това са фалшиви профили, които се разпространяват. Моля ви, вие погледнете и вижте да видите дали действително е така. Ми не знам, с ваша снимка е тук, но вие се по-друг. Ей, сега мога на телефона си след 2 минути да ви направя профил на вас с ваша снимка. Това не е сериозно, няма такъв профил. И за това ще направим истински, да не се налага да...